какво ти си крив и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Какъв прекрасен в Майнкрафт. Пото! Пома! Ти си ли Липути, бе? Ей, Липути, какво правите тука? Чай малко. Секса с Липути, не дайте. Дай! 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 Ха-ха! Ота! Омага! А как си чипваш тази Липут? Мазали, умри, бе! Умри, бе! Умри, бе! Ей! Смешка мазан, но не пробна. Ота, това обсидио ли? Не, това е. Това е добре. Чакъв си тя. Дебак. Ай, ще осташ, ще си пиш. Си някакъв харабейш. Виж, ще го те пречукам, бе. Че са, бе. Няма им си вирижали тука, бе. Ай, аз скрити по къща, цигани. Аре. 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 Я, чакай, какво има тук? Добре. Аре. Няма се върти в една къща, си чифтосата, бе. А, добре, че се върти, аз ви казвам. Щом така се прави, бе. Аре, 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 аре. О, мага. Окей. Има някакъв Липут вътре! Вижте ли? Омага, някак ще ми насили! Омага, не. Не, къде входа, къде входа? Майкъл Джексън е вътре! Дай, изнасилваш, ей, педофил. Ще го изнасилят много човека, така, изнасилвайте го, изнасилвайте го. А, давай! Рейп! Рейп по педофилчето малко! Малкото ли Липутче на срам. What the? Е? What the? Е, хубаво, щом ще разбивате вратата. Не ви пречи. Я, Липути тук няма. Трябва да намеря къща, която се скрипа някой Липут. Охо. Охо, това ще да бъде уникално, бе. Значи, гейт сега какво ще направим? Това ще бъде страшен филм 4. Ето го става, само става тук. Значи, тук ще спава някакво вилиджери там. Ето къде са вилиджери. Ето го вилиджера. Тук ще спава милиард травестити. Айде, заребявайте се, правите малки Липути, дайте. Ей, какво бягат от къщата, бакуци. Гениално. Ха, ще дадат отгоре. Сега отвънка. Поне ли искате много бягате? Да става купония. Може да боли. Айде, влезем вътре, да видим с коса. Айде, разбият вратата. Гайте, гайте, гайте. Рейп. Поне да рейп става. Ооо. Чай, още такива ли трябва? Малко зомбите в гръб. Добре. Овец страни, заобиколи са ги зомбите. Като в екшен филм на Жан-Клод Ван Дам. О, давай, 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 бой, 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 рейп. Рейп от тия малки травестити, бе. Бой. И що викам травестити? Защото всички са мъже и се бъти си правят деца. Аре, аре, унищожавайте ги, бе. Бой, бе. А така, бе. Майко, пари се боли, пари се боли, да им пълно вътре. Има, охо, охо, това няма да свърши добре. Гледайте, запоставам се. Охо, о, и тука влизат зомбитата. Майко, вижте моята армия от зомбита! Behold my power! Ае. Аре, рейп, рейп, рейп! Чакай, излизайте, рейп! Рейп, ти ги, дайте малки Липут, бъд малки Липут, бъд, бите го, бите малки Липут, би го, би малки шури Липут. Да, вие сте харабейш от всичко да си пича. Ааа, харабейш е тъжкал, добре. Аре, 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 от зомбите, дайте! Бой! Бой! Чак тук табела ли имаше, не нямаш табела. Бой! А така, убийте го! Убийте го! Бой! А така, рейп! Буклук! Разбирате тази врататка! Ей, това е зомбите грифери.com. Айде, зомбите! Охо! Мани, чувам тук към шици някой сигурно някога бъзга за дайте! Охо! Що ми излезнах отвътре 6 педофила направо, не знам за какво става въпрос. Сигурно малките травестичета, малките Липути. Давай. Айде. Айде. Айде, момчета. Охо. Ма чакай, бе, ние на нас си липсва най-важното. Че, какво е това? Редстоун. Какво е редстоун ламп? Че това въобще не светия, пич. Пс, това е някаква шега, това не свети. Това си абсолютно простотия. Добре, чайте, спаме нещо хубаво. Ай, спаваме от нашите добри стари... Не, не, няма спаваме такива глупости, не дай. Не. Ай, така. Добре. Те тия са не отравили, няма какво да бият тия. Ай, о май. Май ма. Ма, ние тук месо насекане. Той изгнил. Бой! Бой, повери жарите, момчета. Тук трябва да засилим един педофил вътре. А, така, давай. Бой. Педофили? Педофили.com. Давай. Бой. А, така. О, завърхи по скайпа. Дигаме, дай, защото това е знака, а в момента засилим малки педофилчета. Бой! Бой, педофил! Какво слиш? Майнкрафта ме е точка 2, как какво? Аре, не сирите ги те травестите, бе! Е, харабейшо, няма да става така. Давай, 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 бой!